Увеличават се телефонните измами в Русенско. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Аз съм Йоана Ангелова. Шофьор уби дете на пътя и избяга. Държавата дава 250 000 лева за църквата Всех святих. Започва ремонта на градския стадион в Русе. През последните две седмици отново зачестиха случаите на телефонни измами. Затова алармират от русенската полиция. В схемата отново попадат възрастни хора, най-вече жени. По информация на полицията няма визуална връзка между извършителя и пострадалия. Човекът, който има връзка с жертвата, е така нареченото муле или куриер. В повечето случаи жертвите се избират на случайен принцип. Много пъти са ме питали за профила на потърпевшия. Това са хора на възраст между 60 и 80 години, предимно жени, които са с по-стари разбирания за комуникациите с хората си, с нещата, които се случват в съвременния свят. Пострадалите в почти всички случаи са възрастни хора, основно пенсионери. Измамниците използват факта, че те са по-доверчиви и ловко ги заблуждават. Набирането и самото извършване на измамата става на случайен принцип. От сим-карта предплатена, мобилен телефон се набират поредица домашни телефони. Те дали ще бъдат домашни или служебни от офис, измамника не знае. Той просто почва да набира поредни цифри. Давам пример. Кодът за Русе е 082, 82, 12, 13 и започва 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Във времето сме засичали по 3 до 5 хиляди изходящи обаждания от една сим-карта в рамките на светлата част на денонощието. Полицейската статистика сочи, че близо 40 души са измамени от измислени лекари, полицаи, роднини или следователи. 18 от измамите са извършени в период от август до сега. Приблизителната сума, с която мошениците са ожилили хората, е за над 150 хиляди лева. Достига до човек, обикновено възрастен, жена, която дига телефона. Отсреща започва едно леко такова скимтени, ривани или зависи каква е схемата. Потърпевшия казва, примерно, припознава внук, син, зет, дъщеря и така снаха. Иване, ти ли си? И оттам нататък започва. Да, майко, аз съм. Като схеми, щупения крак, златен пирон. Кратко казано, т.е. обажда се доктор или близък, който се представя за близък, казва, че е претърпял инцидент, с него ще се свържи доктор. Веднага телефона се предава на доктор, в кавички. От полицията отново предупреждават при получаване на съмнително обаждане да търсите незабавно близките си или да потърсите полицията. Цигари, дрехи и козметика без документи бяха хванати от русенските митничари. Стоката била открита в няколко автобуса, пътуващи по дестинация от Турция за Румъния. В товарното помещение на един от автобусите било открито оборудване за кухни за над 26 000 лева. Стоките са били иззети, а на нарушителите са ставени актове. Пълното или частичното скриване на лицето на публични места вече е незаконно. Така нареченият закон за бурките бе внесен от Патриотичния фронт. Председателят на ВМРО за Русенска област Искрен Веселинов определи забраната като превантивна мярка. Законът бе гласуван с пълно единодушие на второ четене в пленарна зала. Областният председател на Патриотичния фронт Искрен Веселинов определи наложената забрана като акт на национална отговорност от страна на депутатите. Това предложение на господин Каракачанов и нас народните представители от Патриотичния фронт беше подкрепено на практика от всички политически сили, като изключим ДПС и ДОСТ. Естествено, тези две политически сили имат своята заигравка с ислямизма, с така по-радикално течение в ислямското вероисповедание, и това беше причината на тяхната съпротива. Преди началото на дебата по законопроекта от ДПС предложиха обсъждането му да отпадне от дневния ред на Народното събрание, тъй като според тях се дава повод на реваншистки, радикални и нездрави сили да търсят назидание и мъст. Възможно ли е закона да се изтълкува като вид дискриминация? По никакъв начин не считам, че има някаква форма на дискриминация. Няма как някой да твърди, че е дискриминиран в държава, светска държава, в която не е прието да, лицето да бъде покрито. Дори напротив, аз като гражданин мога да кажа, че не желая
някой да ходи с прикрито лице, тъй като до голяма степен се губи смисъл от видеонаблюдение, нещо в което се инвестират много средства през последните години в нашата страна. Тези хора за много от гражданите са потенциални престъпници, чиято самоличност трудно би била разкрита в последствие. Глобата за неспазване на забраната е 200 лева при първо нарушение и по 1500 лева за всяко следващо. Ако нарушителите са длъжностни лица, глобата е в размер на 500 лева. Държавата ще окаже финансова подкрепа за завършване на църквата Всех святих. Решението за отпускането на сумата бе взето на днешното заседание на Министерски съвет. Според решението на министрите от кабинета Борисов, за завършване на храма ще бъдат дадени 250 000 лева от държавния бюджет. Сумата се очаква да бъде преведена в най-скоро време по сметките на Русенската митрополия, която вече пое грижата за църквата. Обещание за това, че правителството ще помогне за финансирането, даде премиерът Бойко Борисов преди по-малко от месец при посещението си в Русе. Сумата вероятно ще покрие изписването на храма, изработката на подовата настилка и новият иконостас. Възстановяването на храма започна през 2007 година по идея на инициативен комитет и с подкрепата на местни фирми. Към момента е завършен грубия строеж. Оригиналният храм Всех святих е съборен на 26 октомври 1975 година. Институтът по земеделие Образцовчев лик Русе създаде два нови сорта грозде, които са безсеменни. В процес на изпитване са и други два вида, които са устойчиви на болести. Как обаче оцелява научният институт, който е един от 25-те в страната, разказваме в репортажа. С 100 000 лева таван на разходите за година, които настига дори за гориво за земеделската техника, оцелява и институтът Образцовчев лик край Русе. След 36% съкращение през 2015, сега тук работят едва 49 човека. Възнагражденията им не са повишавани от 5 години и са около минималната работна заплата. Който работи в науката, трябва да е идеалист и да иска действително да направи нещо хубаво, макар и с ниско заплащане. Надявам се, че ако се приеме проекто закона за промяна на закона за Селскостопанска академия, ще получим малко по-добри условия за финансирането на науката. Въпреки сложната ситуация, институтът продължава да развива своята дейност – селекция на полски култури и лозя върху 6000 декара земеделска земя. Последните ни два признати сорта са безсемени, с едри атрактивни зърна, тъмно-червени едини, другият тъмно-син. Голям интерес има от страна на потребителите, но за съжаление успяваме да произведем много малко количество от тях, тъй като нямаме възможност. Последните ни пък два кандидат сорта са все още. Те са в процес на изпитване в момента за трета година в ИАСАС. Са винени, бели, мискетови, устойчиви са на болести, с което отговаряме на търсенето за създаване на биологични лозя, съответно на биологични вина. В специализираните лаборатории се изпитват новосъздадените селекционни форми, като например хлебопекарните качества при пшеницата. В лабораторията по лозанство, там пък се изследват механичните качества на гроздето, захарността, правят се и почвени проби, за да се установи до каква степен всяка една култура извлича хранителните вещества от почвата. Новосъздадените форми се отглеждат при различни условия, за да може новите сортове, резултат на селекционните програми, да излязат с готови технологии за производство. Четири катастрофи станаха днес сутринта в Русе. За щастие, всички инциденти се разминаха без сериозно пострадали хора. Изключително затруднено бе движението тази сутрин в района на гимназията по механотехника. Заради удара на два автомобила точно на спирката на градския транспорт се образува километрична опашка от коли, които едва преминаваха. Само на метри от този инцидент малко по-късно стана още един също с материални щети. Катастрофата не създаде съществени проблеми за движението. Тежка катастрофа на изхода на Ловеч отне живота на 13-годишно дете. Вместо да окаже помощ, шофьорът, който ударил детето, избягал от мястото на инцидента. Момченцето е било с по-малкото си братче и се е прибирало към дома си в близкото село. 13-годишното дете е от ловешкото село Хлевене. Шофьорът, причинил смъртта на детето, е открит от полицаите часове по-късно.
Той е задържан за 24 часа, след което е бил пуснат. Георги Георгиев не пожела да застане пред камерата ни, а близките му не допуснаха екипа ни до дома му. Въпреки инцидента, съселените на Георги твърдят, че той се ползва с добро име в селото. Не съм го виждала никога пиян. И тук, като събират се, пие кафе и си заминава за работа. Всяка зарад. Това. Бащата на загиналото дете все още не може да се осъзнае от сполетялата го трагедия. По-малкото братче, което е станало свидетел на удара, е в шок и за него се грижат специалисти. Близките заявиха, че ще настояват за най-строга присъда за шофьора. Умоляваме прокуратурата на град Ловеч да си гледа работата и да го вкарат в затвора този човек, а не да го пускат. До животен, да може до животен детето ми да го убиват и да се кри. Излез като мъж, какво се страх ли те? Умолявам Ловешката прокуратура и цяла България умолявам да влизат тези хора в затвора. Не да ми убива детето и да бяга и да казва, че убил сърни. Дори да е сърна, той беше длъжен да спре. Това е неправилно, което става. Хора, вземете мерки. Убил детето и сега се кри. Защо се кри? Къде е нашата власт? Според разследващите, Георгиев е с чисто съдебно минало. Досъдебното производство ще изяснява подробностите около инцидента. А сега и с поглед към новините от страната. Нитрати във водата, течаща от чешмите в Шумен и околностите на града бяха засечени от инспектори. Резултатите са били доказани с проби, взети от екипи на регионалната здравна инспекция. С отклонение по микробиологични показатели, водата от изворните чешми до комплекс Кьошковете в квартал Боян Българанов, местността Бабешкия мост и квартал Дивдядово и улица Поройна в Шумен. Водата от тези чешми не следва да се ползва за пиене, предупреждават от РЗИ. По всички изследвани показатели отговарят водата от чешмите по пътя за паметника, създатели на българската държава, по пътя за квартал Дивдядово, в квартал Дивдядово, улица Изворна до комплекс Бухеми, чешма номер 2 по пътя за село Лозево и чешмата на разклона за село Кочево, както и по пътя за село Лозево и за село Новосел. Водата от чешмите на улица Янко Сакъзов и на кръстовището на улица Тетово и улица Васил Левски срещу Тумболджамия е с наднормено съдържание на нитрати. Измерените стойности за нитрати са почти двойно над нормата. Водата от тези чешми да не се ползва за пиене от малки деца. Резултатите отразяват моментното състояние на водата от местните водоизточници, уточняват още от РЗИ, като допълват, че качествата на водата зависят изцяло от метеорологичните условия. Детските ясли и млечната кухня в Добрич от днес са с ново есенно меню. Въпреки че родителите са за здравословното хранене на децата, обжалването на обществените поръчки за доставчици спъва работата на кухнята. Себестойността на купона за едно хранене е 3 лева и 50 стотинки, като родителите плащат по 1,50 лева, а останалото се субсидира от общината. То включва супа, основно ястие и десерт. Менюто е ново, има включени доста нови рецепти, увеличен грамаж. Това, което получават нашите потребители от млечната кухня, това е обяд, т.е. супа, ястие и десерт. Броколи сме включили, корнфлекс, кърфиол има в кюфтецата, както говорихме, нали, мусаката, всичко е на пара или печено. Шарлоти предлагаме с бишкоти, подходящи за детската възраст, различни мусове, изварата сме включили доста активно. И смятаме с новата поръчка, в която основно аз ще разнообразим месото. Има агнешко и заешко. За съжаление, тази обществена поръчка се обжалва от миналата година, но в крайна сметка новият доставчик ще трябва да осигурява още разнообразие от риба и нови полезни продукти. Каролина Димитрова споделя, че около месец ползва услугите на детска млечна кухня и е доволна. Ами стига и на нея и стига. Единствено, ако не изстигне, слагам в супата сухар, хем да стане по един сухар и слагам да стане малко по-гъсто, но на нея и стига. Стига и тя на обед си изяжда и супата, и основното наведнъж. И стига, след това яде чак след 3-4 часа, си изяжда десерта и нали вечер тя си е на мляко и така. Вчера видях, че имаше мусака, супа от броколи и палачинка, ма днес още не съм видяла. А супата от броколи хареса ли? Да, тя си хапва, харесва и. Нели също одобрява здравословното меню на кухнята, чието потребител е обскоро. Днеска, примерно, я видях, че има примерно пилешко с ориз и булгур са включили към менюто. Нали, така, има промяна за към добро, нали. За към по-здравословно, да. Примерно, понякога има и елда към менюто. А детенци харесва ли ни тези новости? Това по принцип зависи от вкуса на детето, какво харесва. Като цяло, нали, не всичко яде, както при големите хора, но хубаво е да ги има, нали, така или иначе, тия здравословните храни. Не е, че
примерно, ги харесваме всеки път, но хубаво е да се опитва, да. Благодаря. Да свикват децата с новости. Ново меню ще бъде въведено и в детските градини. 80 изпълнители от 8 държави се включиха в 14-то издание на международния конкурс за млади изпълнители «Сребърна Янтра». Надпреварата се проведе на сцената на музикално-драматичния театър в Старата столица. Носител на най-високото отличие Гран-при стана 16-годишния Радко Петков от Троян, а наградата за най-добро изпълнение на българска песен отиде при русенката Габриела Йорданова. До този момент престижното отличие Гран-при Сребърна Янтра е завоювано 5 пъти от нашенци, 4 пъти е печелено от молдовски изпълнители, 2 пъти от Италия, Албания и Словения поведнъж. Близо 150 наши певци са заявили желание за участие в конкурса, като техният брой надхвърля определената квота за български изпълнители 3 пъти. След предварителна селекция, журито определи 80 певци от цяла Европа, които да се впуснат в оспорваната надпревара за първите места. Обикновено казваме средно ниво, добро ниво, по-добър, най-добър. Тук, чрез тази предварителна селекция, видях, че има по-добри и най-добри. Тази година конкурсът се проведе с изключително силно международно участие, като най-многобройната група са представителите на Малта. Традиционно силно се представиха молдовците и румънците. Многобройни овации събраха изпълнителите от страната на Белкантото, Италия. Организаторите споделиха, че много от певците в тази годишното издание са победители от различни популярни музикални формати в собствените си страни, а според тях това е причината интересът към събитието да нараства ежегодно. Обръщаме поглед към темата за избора на генерален секретар на ООН. Заявката за смели решения в ООН даде Кристалина Георгиева по време на изслушването си в Общото събрание на Световната организация вчера. Тя бе категорична, че може да върши работа. Кристалина Георгиева премина успешно първото изслушване в надпреварата. Тя говори уверено и даде заявка за смели реформи в Световната организация и активно използване на гъвкави инструменти за решаването на кризите по света. Тя посочи основните предизвикателства, пред които е изправен светът – военни конфликти, бежанските кризи, крайната бедност в някои райони и бързите климатични промени. Георгиева отговаряше на въпроси повече от 2 часа, като говори на английски, френски и руски и показа, че е добре подготвена по дневния ред на ООН. В понеделник Полша и Латвия официално обявиха, че подкрепят българката, след като миналата седмица зад нея застана Унгария. Следващото предварително гласуване ще се състои на 5 октомври. Целта е съветът за сигурност да стигне до консенсус за една кандидатура, която да бъде представена пред Общото събрание на ООН. А сега към спортните новини от Русе. До дни ще започне ремонтът на градския стадион в Русе. Фирмата, която ще прави реконструкцията, вече е избрана. 1 милион лева даде в началото на лятото Министерството на младежта и спорта за ново тревно покритие на градския стадион и изграждане на осветление. Процедурата по избор на изпълнител обаче се забави с около 2 месеца. Така на практика, дългоочакваното завръщане на Дунав на градския стадион в Русе в първа лига стана мираж. Проверка на екипа ни показа, че срокът за обжалване на поръчката вече е изтекал. Подписан е и договорът за ремонт на стадиона. Реконструкцията започва в началото на следващата седмица и ще продължи вероятно около 3 месеца. Надеждите на ръководството на футболен клуб Дунав Русе са ремонта да приключи до началото на пролетния дял от първенството и тимът да посреща тук отборите за домакинските си мачове. А докато ремонтът стане факт и градският стадион в Русе бъде приведен според изискванията на Българския футболен съюз, драконите ще продължат да приемат своите съперници на Лудогорец Арена в Разград. Постоянна ретроспективна изложба под мотото «Помни, спортувай и учи» беше открита в Русенското спортно училище майор Атанас Озунов. Експозицията е подредена със съдействието на Държавен архив Русе. В изложбата са включени над 1500 експонати, които разказват за развитието на спорта в Русе през годините. На откриването на изложбата директорът на училището Борис Цветанов заяви, че осъществяването на тази експозиция е отнела 4 месеца непрестанен труд. От предоставените над 11 000 изображения са избрани само най-атрактивните и значими, отразяващи историята на спорта в Русе от неговото съзряване до наши дни. На събитието присъстваха представители на Министерство на спорта, Община Русе, много треньори и спортисти, както и деятели на спорта в града. Първо,
приятно съм изненадан, че в Русе се открива музей на спорт. Това е второто по същество такова голямо мероприятие, което дава исторически данни за развитието на спорта в този регион, а той и в България. Радвам се и за друго, за това, защото в Русе много хора не знаят, но аз поне все пак съм учил история на спорта и на физическото възпитание. Има много спортове, които са започнали от тук. И няма да ги изборявам, няма да правя реклама на другите. И третото, което ме впечатли, това е, че тук са автентични снимки. Значи тук е извършена една огромна работа от архива, от хората, които са в екипа, от директора и неговия екип на училището на спортното. Домакинът на събитието Борис Цветанов изрази своята благодарност към Държавен архив Русе и на лицата, предоставили снимки от частните си колекции. Сред черно-белите фото си, разположени на втория етаж на специализираното училище, най-голям интерес предизвикват плакатите от различни спортни събития, случили се в Русе. Най-старият от които е от 1958 година. Наистина положен е много труд, който да може да разкаже историята немалка на русенския спорт. Още повече, че придържайки се към максимата, народ, който не познава историята си, няма бъдеще, това в общо по-голяма сила важи и за спорта. Младите спортисти трябва да знаят тези, които са били при тях, условията, при които са работили, техните резултати, за да могат да гонят по-високи. Макар че живия пример си е по-силен, но така или иначе легендите от миналото си имат своето значение. Изложбата има за цел да съхрани миналото и да го предаде на поколенията, които да помнят великите русенски спортисти. Експозицията е отворена и предстои нейното обогатяване, а всеки желаещ може да предостави архивен снимков материал. Това беше и по-важното деня в новинарската ни емисия. От мен Илана Ангелова и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.